На 18 май 2022 година на официалния вход на Народното събрание са поставени тежки метални решетки. Неизвестно по чие разпореждане и без знанието на народните представители. Сградата на Народното събрание е исторически, архитектурен и културен паметник от национално значение. Същата е построена през 1884 година и е претърпяла войни, бунтове, бомбардировки и протести. Никой председател на Народното събрание не си е позволявал да сложи решетки на сградата, която е символ на парламентаризма и демокрацията. Поставянето на решетки на сградата, символ на народното представителство, на парламентарната ни република и народовластието, показва страх и неуважение към народа, който е избрал всички нас. Страхът на управляващите от хората, само месеци след избирането им във властта, преминава в нелогични и позорни действия, които показват единствено несигурност и желание за конфронтация. Срамно е народните представители да се страхуват от народа си. Всеки български гражданин трябва да знае, че тази сграда е достъпна и депутатите работят за своя народ. Ако не работят в интерес на българския народ, то те нямат работа в тази сграда и трябва да понесат последиците от думите и делата си. Позорно е парламентаризмът да бъде ограден с метални решетки. Позорно е Народното събрание да бъде постоянно оградено с метални преграждения. Българското правителство и Народно събрание трябва да работят в интерес на България и българският народ. И тогава няма да се страхуват от гражданите, които са ги избрали. Поставянето на метални решетки на официалния вход на Народното събрание предизвика и остри негативни реакции сред хората, българските общественици и политици. Недопустимо е подобно еднолично решение да бъде заплаха за обществения ред, както и да е символ за липсата на парламентаризъм в България. Ние от партия Възраждане настояваме незабавно да бъдат премахнати металните решетки и инициатора на това деяние да се извини на народните представители и българският народ за това позорно дело.